Бате на това място, дето ходихме да играем на Airsoft, то път е имал балхи, брат. Знаеш как съм нахапан. Защо не се пръснеш? Е това против комарите мисля, че гони и балхи. аз нямам балхи в момента, да не съм балхар. Е, скъпиш се след като дойш и преждрих, рихте, няма. Къпах се два пъти вече, проблема е, че те са ме нахапали вече. Е, ми... Споко. Си чешам като бездомно куче. Чакай бълбоките да сърби. Те явно не са те хапали. А пари съм, е, нали имам нали, на село. Не ме сърби от бълхи. Ти си иммунизиран, ти си монстър. Да, аз съм по-голям бълха по от тях. Ай сад... <laughs> Здравейте, аз съм Шарохекс мене мен и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ни предстои да тунинговаме Nissan Z370. Преди да започвам обаче с тунинга, ако желаете още подобни епизоди, не забравяйте да щубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате и промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в Озон БГ. А сега, първото нещо, което ще направя, разбира се, е да върна колелото в казиното за малко късмет и може би да спечеля някоя безплатна кола. Парите ми, както виждате, не са кой знае колко добре. Е. 3 милиона и... А what? количката? А, това го искам веднага, веднага, веднага. И аз? А, всъщност смислих, че имам по-малко пари. 3 милиона и 300 хиляди. Окей съм. Аз се притесних, че нямам и ще трябва да прехвърлям още. Така. Да завъртим и да видим дали ще спечеля тази картинг-куличка. Бум! Картинга съм саднат. Не завъртнах и получих 40 хилки. Не! Човек, те са го направили невъзможно! 15 000 Добре, ще трупам чипове и накрая с тия чипове ще изкарам някой лев. А сега... Да влизаме в сайта и да купим този прекрасен Nissan. Ето го нашето Nissan-че за днес. Изглежда по-ръбесто от оригиналния модел. Хова, но... Какво изглежда? По-ръбесто. Еми да, GTA така ги правят. И... What? Ам, um, модератори? О, oh, да. Не. Nee. О, oh, да. Споко <laughs> мога ти от пари. <laughs> <laughs> нали си нямам? Бам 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 бам. Айде, чао. Али знаеш, че по време пак ще почне да визват Еми, да не скоро. Така, опала! ето го Нисанчето. Със сигурност си няма да го оставя бяло. Да, няма Какъв да номер ми даде? Мисля, че синичко ще изглежда яко. Сега ще видим. Така. Разбира се, армара на Макс, пирачките на Макс, бъмпари. Това е ужасно. Ам, това е ужасно само от една цена, да. Това, това е, е, още по-ужасно. Е по Ам... Mm. <laughs> What the fuck? ще <laughs> правим. Какво е това, брат? Това ми прилича на тон Точно, точно това е тон Ще я правим ли? Ако ще правиш целият билд да е се едно си гангстер с всичките уредби на всякъде по колата. Еми, той рече че няма да има тунинг по колата, ще остава тъй. Айде тъй ще я правим. Кво да се прави? Нека има звук. Добре, това отзад ми харесва. Супер бъмпър. Това ми харесва. Да, съм гледал от трети от След което, ух, а, на покрива тези. Виж, не, на всички коли са ги съм. направили тунингите различно човек. Изведнъж на покрива се качваме. Защо? Човек, забелязал ли не... си? Да, забелязал съм и молата не слаби, но така кола не трябва да се сложи такова нещо отгоре, просто... Виж го това! Това е грях, човек. Това, е едно... по-голямо тавана, бе! Това едно прическа. Чакай, има ли бъгнати? виса да са, да от а, друга гледна точка поне не са бъгнати, да. Това нещо няма да го слагам. Ау! Чакай, затъмнени? Карбонови? Мале, това изглежда отвратително с карбонови. Ам... А, това изглежда като някакъв гущер така. Оу, това е такова пречупено човек. Виж, като отпред тия долу. Да, мисля, че това трябва да сложи. Мхм, за да се съчетае. Така. Ай ще правиш ли спит с тази кола? Да. А, двигателя. Абе брат, и двигателя да го направим да. така. Нали? Разбира се, защо питаш. Айде. Това ще бъде а, кола дага. Само аз и знам какво ще има сега. Усещам го. Ам... Да си. Не го закривай. Не, няма, вау, не мога да повярвам. Ей, така ще е. Не, остави да не е толкова поне, сложи някой. Е, да, не. Ам... Чакай, това е Ето, без. Искаш. Да, без. най-добре. Без изглежда Ка? се наистина е типа на траба. О! Това е по-различна траба, която не сме виждали досега и ми харесва. <reline> О, <Охо>, е, и тази <reline> е. яко. <reline> О! Тези вече са си обикновените накрая. Не, не, тази ми харесва повече. Ей, тази ще сложа. Добре. Engine Tunes на Max. What? Ацелерейшена дори не се вдига на макс. Тази кола усещам, не, че ще не. бъде ужасна. Чакай, чакай. Това никой не го да съжалявам. Това ни не показва абсолютно нищо правилно. Добре, да се надявам да бъде така. А, малки алспуси. Бебе алспуси, какви сте фейк Карбонови. Шарик, Добре, възможно ли най-скъпия да бъде по-малък от този? Има ли хм... по-голям от нормалния? Ей, този си не служи. Чакай. Не, по-скоро и е този. Да, добре, той става. Така. След което, фендъри. Я да видим дали а на си. тези гуми... О, добре, на тези гуми ще стои добре фендъра. Фендър, а... фендър. Чакай, това е с... Всъщност този стои добре. Аз съм за този с точките. Може и това да сложа. Само, че това не, е не само отпред. Трябва да има и отзад. Ей така. Ей, това е трепач. Добре, и виж, този път стои добре на гумите. А, да, такива да работи не. Това е отвратително. Хм, за момента не, е този е. ми харесва. Стрит. Ыу. О. Това също е добре. Състезателен. Стои. Това не ми харесва. А, у Мостр, виж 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 виж! Виж! Това е отврата Брат, това е покритено, отвратитено, Защо, Rockstar? Минус от тия Ами аз мисля или това Или това И двете ги няма на оригиналния Но по-скоро ще направя това изглежда някакво по- Грубо така такова, го не знам. едно е, като някаква Напротив. Ще като... Той е лошия от... А... Кажи го бе, от Трансформърс, той е лошия. Ей, така го правя. Кой бе? Не знам как се казваше. Интериор. Ако говориш за Мегатрон, не прилича. Да, на Мегатрон. Не прилича. Еми не знам, но ме ми прилича. Отвътре обикновена или необикновена? Леко пипната. Ми то няма леко. Има... Обикновена съвсем се малко. Стрит. Да, мисля, че ще ти ще като за стрит интериор. Добре. Така, врати. Оставам ги обикновените, другите не ми харесват. Седалки, състезателни слагаме. Също са да не са тия най-напомпани, и такива ще те сложа. Влана. Нека има перца топът нали, Да, да. Ли, Това всъщност е със ръчна скорост, но така че да, не без преца. Може да е пул автоматик. Не, е пул, никой не купува ни сам от този модел с пул автоматично. Добре, е такова с два бутона, един за нитро и един не знам за какво, за второ нитро. И един за... <laughs> roll cage задължително. Ей, направили сте една кола Roll cage да не изглежда, че закрива целият прозорец, не мога да повярвам. Въпреки, че тази кола е ниска, в смисъл някаква купе тази кола а. и въпреки това, виж, не закрива прозореца. Не мога да повярвам. ако махнеш според мен предния... Предния okay, ще да го махна. Таборня, ще изглежда супер як. Така да го направя. Не, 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 остави го това бялото, много ме кефши. А, okay. окей. за предната броня, коя махнеш ще изглежда трепач Чай, сега ще се върнем. изглежда е някаква... буза изглежда Е, трябва да остава дефолта, иначе... Виж го дефолт колко яка изглежда. Да... Еми, айде, връщаме го, значи. А да оправя фаровете, или... По-скоро някакъв друг цвят не ги остави с толкова... Чай, нека, нека решим какъв цвят ще бъде клата и тогава. Тук къде стигна ти? Интериорът Чакай, така... Не, да добавям това на мен, на Ливари! Добре, мисля, че този път са различни. А. Бяла линия, а, която едва се вижда. Това е. Бил, О, бил, виж! Бил, бил. Това отстрани е. Добре. Ооо! Не. Защо не? Същото, само че червено. Това е вече състезателно. Това е също само че зелено. Човек! Човек моля ти се, искам това в друг цвят! Не, защо го няма? Цета беше отвратителен обаче. Да, иначе беше брутален, това не ме, кефи. Мм. Помага ти искаш да направиш ликлата на полокара, ама 200 лет моделни съм. Ами аз е като на Юбио локо, Да, само, че това ако стане черно, с червени очертания, ще стане брутално, само че това ми иска 82- ниво. Аз го нямам. Ау! Е, това, това всъщност е топ, само, че нямаме нивото, трябва да карам още. Я, yeah, uh, различен спрънк, не мога да повярвам, че не е с балончета. Е доста секса спрънк. Това им прича на кола от Карс. <с With that> от този, от карс. Да, знам, знам, сещам се. И няма други. Еми, мисля, че знам кой да служим. Да пром това. Моля те, брат, към му Е, Погледни го. Не чак толкова зле. Бе, Чай, ще го сложа и да видя за някакви цветове, които... Гледала, Вероятно гледала. могат да отиват. Да, огледалата стокови. А, плейта черен. И сега време за пребоядисване. Така. Това вече мога да сложиш всъщност. А, окей. Виж, те те се менят! Виж камуфлажа да, не е ма. толкова зле. Мени се е Виж, това отдолу. се цвят на камуфа с пустим камуфлаж ако си отиват. Чакай. Хм. Не. Отзатър. По принцип има много ни стана с този цвят. Но да, камуфлажа да, не отива. Да, но не е с този лекал. Ох, ако го имаше само това без лента, Трябва да направя така, че да можеш да си махаш нещата. Да, бе, това са Rockstar, трябва ли се занимават с глупости. Ей, това нещо на по-света от свят ще бъде брутално. Ех. М човек, не знам. Еми, оставяме е, този. Е, е, е чакай, имам идея, я виж това е жилото. Това. Това изглежда яко, но май не си отива с това, което правим. Е Що не? Ако добавим хубав цвят, може и да си отива. Я да за, пробваме. Колко не Мале колко пари изкарчихме само за смени? Ми харесва само единствено, защото е не обичам ето цвят. Моля те, ползвай тоя цвят. Никой ни в цялата игра няма да го ползва. Нали? <laughs> Диамантено синьо. Така, окей, слагаме Женикално. това. А, втори цвят обаче трябва да изберем. Който ще промени това отстрани? Жълто. Това жълто. И станаха жълти. Брат, супер е така. Така, окей. После имаме Trim Color. А, не, това ще го остава тъмно. Това вътре. Зарежи, го, това никой не ще го оставим бяло. Емблема няма да слагам. А сега. Искам да променя обаче... Къде беше? Къде О, да. го пипнахме това нещо? Лайтс? Не беше Лайтс. Ето го. Там. Има си жив. Да е. Дали така няма да е добре? Няма да е добре с този цвят, иначе фарвате самите като по-красиви са... Oh! О! Слави! Това са си стоковите. А, <laughs> си <влече> добре. <laughs> да, и аз това се чудя. Направили са туник на колата, който... Де без да тунинг казали, е да по-добре. А, оу, скъртове. И сега да видим. А някакъв където подчертава жълтата линия, хубаво. Този твърде голям. Имаше един дет ми превече околото доста я беше. Не това нагоре. Този ми харесва. Е, точно това ти горе. Да, ами ето го. Този слагам. След което сплитъра Отзад имаме доста голям, така че отпред с жълто ще бъде някой. Това е Карбонов, това е... Това е пак с лека черта, ето този за зад, задния. Ей този. Не, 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 виж задния е много по-масивен. Ето такъв грамаден трябва да е. Такъв? Ето, такъв. Да, да, ама това е по грамано ама това твърде много ми идва. Ето, не, така, чу, е ето, така, чакай, ето така. Е така точно е, така е точно. Добре, супер е. Спойлер! Я да, да видим да сега. Витали, нещо. А, това нещо ми харесва. Ууу. Това е готино. Ето това трябва да бъде. Това за момента май. Ей така май ще бъде най-добре, а? Да. И. Ау! Ето това, не ето са добавили чек. титанични? Чек. Ето. Не, този не е. Не, този не ми харесва. И този не ми харесва. УАТ няма титанични, не мога да повярвам. А, всъщност големия си изглежда добре. Никак не е зле големия. Рейс ТМК 2 Той не е никак голям. Не е зле. Да, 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 ама никак не е зле. Не го ли да слагаме? А, не знам защо ми, ми харесва този повече от другите. Айде, слагаме го. О, О, това няма да го слагам. Е. Тези не ги харесвам да. аз. И сега като свалим окачването, Хо-хо-хо-хо! Добре, не изтават на страни гумите. Гото. Трансмисията. Турбото. И... Ау! Джантите. Са, знаеш къде са хубавите джанти вече? Тези ми харесват. Тези също са някакви необикновени, ма... ама... Има твърде много въздух в тях. Трябва ми някой с по-голям... С по-малко въздух. Ей, такова нещо, като стоковите като не се продават, дали просто да не ги боядисам? То пък не ми дава, не кажи честно! Ти забрави ли, че не мога боядисваш стоковите? То Добре, бани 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 човек! Стокови, куми, Те са толкова яки и ги няма никъде май! Няма ги никъде, всяка клас има отделни стокови куми, които са уникални за нея. GTA са, и... са сипали всичко. Ми тя, нали ги харесва? Тези, лич. да. Нови черни, твари. няма. За жалост, GTA са лоши хора. Какви ще изглеждат тези готини поне? А, дизайн... Жилтичко. Кой? Жълтичко, да. Само че, не. Това последното ми харесва повече. По-спортно ми седи. Това няма да добавям, защото ако искам да сложа да се въртят повече... Да, Прозорците са... Тази обаче да ще я сме... затъмня, не ме интересува. Да, да, да. И сме готови. Това всъщност ще... ми харесва най-много, че прави до сега. Е, я виждам голфа. Той па ми харесва най-ново. <laughs> Мали, това човек как върти гуми. Това няма потегляне. Ай, какъв е гнусен газа на колата. Той минава под земята, ба. Брат. Погледни дизайна на дупето на колата, това е отвратително. Да, знам. Кът буква... Човек, толкова ниска сме направили, че буквално минава в земята. Гери, да генеш само В смисъл като караш. Да бе знам, вижда, това е много коли по принцип на GTR. Може ли да държиш себе, като караш ако моля? А така, само така става да си карах. Отзад е процеса. <сък> Отзад прилича на GTR-версия от uh, 31-а, когато не е съществува. Добре, а чакай аз също трябваше да се засиля, за да го видя на топ спид как е. Але, Влан е толкова ужасен, че дори не мога да видя скоростта, с която карам но е а, над 120. 130, 130 мили. това е от любимите ми интерори, където не можеш видиш... да видиш. Да, да, да. 130 мили вдигна. Което не е малко за такава кола. И сега, последната ми оценка, която искам да й дам, е да изложа гуми, които се въртят много и да видя дали ще бъде добре за дрифтове. Ми сега а... се въртят много. 18-то ниво вдигнах без да правя нищо и ми до 180-то ще стигна някога, че да изложа готиня тунинг отстрани. А, ще направя една обиколка, за да видя дали ще успея да си подобря времето с тази кола. Въпреки, че съмнявам, защото сфериката е най-бързата кола. Никакъв шанс. И да, искам да видя Но за какво време ще се справя. Да дрифти по-добре. То често казвам тук, ако не дрифти ще го вземе по-бързо. Защото аз а, се целя да вземам времето с дрифтове. Ама са ми е да дрифтят. Така. Ау! Много е тежка, нали? Тежка е, да. Като танки е направо, виж, то не няма да тръгваме. А, усещам, усещам го. Само като гледам Така, го, тръгваме. Да видим. Според мен няма да успея да го взема добре, защото вижте какво прави. Не може да тръгне, то не може да Не се може се. да тръгне и второто а, не съм загрявал за дрифтване. Това е като бизон на колява. Мале, човек, тази 180-ка няма да я взема добре. What? Не го очаквах. Требеш, да, трепеш, не, го очаквах, не го очаквах. Помислих, че ще се забия. Толкова близо минах, че... Как мога да... Кой дизайнер си каза, тази задница е прилична? Еми явно е бил сляп, не знам. О, не, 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 не. не, не. Трябва ми определено практика с тази кола. Много е тежка. И... да по-бавно на за заводите. Няма никакво ускорение, човек. Виждам го -то това. Каре по-бавно на за заводите. Аз съм вече на една минута, а съм на половината на трасето. Ау. Доре хората, които са ми гледали стримовете, знаят колко добре се справям. По принцип, ама с селиката. В момента съм на минута и 10 секунди. За това време бях преди финиша вече. Липсва и скорост определено. Или по-скоро ускорение. Скорост ни липсва толкова. Ай, тука превъртях. Да, ГЗ е просто безкрайно тежък. М -м -м. Ай, ние как сме го накичили? Едно размяташ на торба с продукти. Ай, е, гледай, е, гледай, гледай как върти. Да, бе, то, виждам то. И сега последният. Да 360-ката, никаква скорост, просто абсурд да го взема това чудо. А не мога се носи, да И накрая се не превъртя се... даже. Айде. Виж, чакай, поне е реалистично. В смисъл, в реални животни саните са много тежки, но имат много мощност, за да мога да се върнат. Това е немощно и дебел. Не става. Ще ми трябва повече практика. Не чак толкова зле за дритване, но ускорението определено е липсва. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още подобни тунинг видеа, не забравяйте да щобите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. ба и до следващия път.